Факта, че е изключително искрена пиеса, за мен някакси е толкова добре написана, четима и толкова лесна за разбиране и провокираща наистина емпатия към този тип хора. Като цяло посланието на мен ми харесва най-много. Не мога, аз така се свързвам с нея чисто емоционално и физически, и минало, и бъдеще, и настояще. Просто това ми, самото послание ми харесва най-много. И как е написано, пише уникално. Ако трябва да бъда честен, още при първия прочит на пиесата, осъзнавайки всъщност каква е темата, и тя е доста табуирана тема, за която не се говори в България, именно човек, който не се чувства окей с половата си принадлежност, и това го осъзнава на много ранна възраст и съответно има проблеми с хората около него, именно заради това разминаване с какъв се родил и като какъв реално се усещаш. Си дадох сметка, че аз самия, идвайки от по-малък град, също имам вътрешни прегради върху тази тема да свободно да говоря и да разсъждавам, така че пък беше приятно предизвикателство, именно защото попадам в тази категория, която има прегради, да искам да го работя това, за да мога повече да емпатирам в тази тема и в тези хора, за да мога да си представя как те виждат света и през какви проблеми минават. И съответно това да бъде споделено и с другите хора. Изваждам от шкафа голяма бутилка с пяна за вана. Изливаме я цялата във ваната, пускаме водата и когато ваната се изпълни с ситни бляскащи балончета, събличаме се, оставаме само погащи и хоп, вътре. Симо си поема дълбоко дъх и изчезва под планината от пяна. После се състезаваме. Кой ще издържи повече под водата? Симо твърди, че човек може да издържи 100 секунди без въздух. Тя издържа до 26, аз не стоя повече от 15, страх ме. Ако не останеш под водата до 20, никога вече няма да ти проговоря, изтърса Симо. Мушвам се под водата и стоя докато усещам, че през мен минават огромни светлинни гъби. Симо ме изтегля навън. Ти си луд, издържава 38! Според мен пиесата е предназначена за възрастните и то е послание от тинейджерите. То не е за тинейджерите. Някакси аз не мога да кажа, че съм минал през това, но има сходни неща, които са ми се случвали. И това, което винаги съм искал аз, е начин да изразя и да кажа, ето това ми се е случило или това ми се случва, за да срещна някой, да дойде да си поговори с мен. Наистина то е послание за другите хора, тези, които са пълни с съмнения и с въпроси, страшно много въпроси, защо, как. Аз бих работил върху тази пиеса и в бъдеще, но по-скоро бих я работил, ако става въпрос за България, бих я работил в независима компания, в независимия сектор, защото мисля, че има още няколко крачки да бъдат направени, така че тя да бъде разбрана и да има подходящата среда за диалог, ако трябва да бъде направена в държавен театър и особено такъв, който е извън столицата. Мисля, че имаме още малко стъпки в тая посока. На плажа съм. Моят пояс е прозрачен. С щампи с магарета от Мечо Пух. Има следи от зъбите на Сим. Беше се опитала да го спука, че да се отдави. Малко след това ще ми каже, че съм си заслужавал да умра, понеже съм бил направил смучка на Корина от 6-ти Б. Аз веднага разбрах, че това са зъбите на Симо. Само нените са такива, с разстояние отпред. Да направиш смучка означава да захапеш някого по врата, да стиснеш кожата му между зъбите си, докато се появи синьо кръгче с малко червено по краищата.
Бяхме на люките на площадката и... Корина от 6-ти Б ме попита дали съм правил смучка на някого. Отвърнах, че... Не съм. Тя ми каза, че ако искам, мога да я